Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и пичове да видим каква ще бъде днешната тема. Бъни, сладолетче, Sandcastle, Hammer, Game Boy, ами... Както гледам, всички сме се спряли на зайче. Добре, понеже нямам много идеи за зайче, опа, айде, не иска да ми смени езика, фак. Така. Ще спална едно зайче и ще го направя. Естествено няма да бъде абсурдно същото и смятам, няма да мога да го направя с такова. Иначе ще го направим вълнено зайче, иначе ще си личи. Така. Ами, да започваме. Го направим предните лапички. Ще гледам да го направя по-слабичко, защото знаете, когато правиш голямо нещо, почти винаги го фейлваш, че не ти стига време. Имаш едва 5 минути. Така, често казано с едно обаче няма да стане, трябва само така лапичките. След което... Ето тук да му сложим вратлето. На много тъпо място го спалнах, бе, просто евала си правя. Така. Си направим сега нашето бъни. Толкова може да измислят още 50 думи за заек, но нищо ден. Така. Има червени очички. Само че аз очите ще ги направя по друг начин. Бяло. Потъм. Райт. С червено. Ето така. Я да видим. Ми. Става. Не е толкова зле. Трябва да му измислим носленце. Розово носленце. Боц. Така, но са важни ушичките, защото без тях просто съм загинал. Ето така. И в средата ще запълним. Не, няма да се съчетае така добре. Трябва си е цялото от вълна. Ами, добре, става. Трябва нещо като... Оста да му направим. Да, да, но... Нещо за остата, нямам много идеи. Чакайте, имам 2 минути. Дайте първо да му направим. Задната част пък ще измислим. Вълната не беше най-добрият материал, от който мога да направя заек, но... Какво да направя, че по-да е направено от същия материал, от който исках аз да си направя зайченцето. Fuck you, Minecraft! По-скоро Hypixel. Ето така. Тей. Така ще стане най-добре. Опа! И често казано... Не е кой знае колко впечатляваш заек, но пък и... Не е голяма помия. Направя сега крачката. Лапичките ще му ги направя също такива. Ето така. Някаква розова им е устата и тя. Често казано... Има обратна форма. Някой и така седи. Не. Фак, защо не мога да направя стата? А. Я да видим. Стана ли това, което исках? Което исках,
Горе-долу! Някакви мега яки мустаци му добавих. Направо евала. Поне, ако не е най-готиния зайк, е най-смешният зайк с тия мустаци. Я да им останалите какво са направили. Седна му бъни, да, кефи ме. Ама главата му е твърде голяма според мен. Тук май има някакви заклинания, не знам. Я да видим. Това им прилича на... Не знам и аз на какво ми прилича. Но със сигурност не ми прилича на зайк. Това е по-скоро на кокошчица, не знам. На вас, на какво ви прилича той? Чайте, ще дам окей, защото има ушички, то. Нормални ушички. Добре, че той пич е разбрал какво да прави, дава му легендари. Просто евала, брат, заслужаваш първото място. Ааа, моето бъни! Прилича на затворник! Епик! Уу! Нуп! Найс! Бет, ами... Брат, какво ти искаш казвай бе сега, какво ме интересува? Коледно зайче. Но... По-скоро ми прича на топка. Ааа, какво е смедурско! Това пиджето ме хейтише. Ами... Оле, аз забрах да си го деспал на моето, те сигурно са го видяли. Нищо да е, какво такова. Човек заек, найс, найс. Котуй. Какво е това, бе? Не знам. Да, не, не успях даже да волтна. Да, добре, че краката не са му по-големи от главата. Добре, добре. Ау. И той е много як заек, да знаете. Нищо няма да гласувам просто. Зю, хай! Оф, дори не го направя като хората, бе. Окей, давам за това. Това е по-скоро... Някакво йети, дето си държи моркова. И? О май гаш, моето спечели! Холи фак! О май гад! Оле боже! Ха, ютуб викат! О, не! Леле, мале! Добре, пичове, не знам дали беше наистина толкова яко, но мое нещо да спечели и това не се беше случвало доста дълго време. Пичове, надявам се зайчето да ви харесало и като цял клипа. Ако е така, може да охресете, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бори, че гледахте. Бай-бай!